Здравейте, скъпи приятели, здравейте, скъпи свети, Божият мир и благословение да бъде на вас, на вашия живот. Днес искам да поговоря актуална тема: благословение или проклятие, война и мир. И знаете ли, скъпи приятели, Бог призовава всеки един човек, Бог дава шанс на всеки един човек. Бог призовава всеки един човек, има план за всеки един човек. Бог има предназначение за теб и план за теб. И главно е твоят избор. Защо происходи проклятие? Защото на хората в живота няма Бог. Без Бога човек не може да бъде благословен. Защо има войни? Човечеството е достигло много. Достигло технология. Защо е достигло човечеството повече проблеми? Повече проблеми, повече насилие, повече убийства, повече глад. Защо? Защото няма Бога. Хората се отдалечават от Бога. Отдалечават се от Бога. Хората отхвърлят Бога. А където няма Бога, там прави дявол. Без Бога човек става като звяр. Затова има и проклятие в живота на човек. Хората ще кажат: къде е Бог? Защо Бог? Бог е навсякъде. Няма нищо общо Бог с войните. Сам човек прави това зло на тази земя за своят избор. Ако няма Бог в твоя живот, ти не можеш да бъдеш благословен. И единствено Слово Божие и Господ Исус Христос дава свобода от проклятие и изцелява. Вярвайте в Исуса Христа, в Евангелие Исуса Христа и покайте се. Покайте се и вярвайте в Евангелие Исуса Христа за вашето спасение. Бъдете благословени, скъпи приятели. Амин.